Перфектно е, мен. Всичко си дойде, да. Няма начин, ти ако изместиш един зъб, ще даде съвсем на кръв. Няма и зъб изместено, мен. Всичко е точно. Върти мене. Я, пращи на една снимка. Пращи на снимка малко с това. То се снима в момента. Сега на камера. Така ли бе? Сега в момента снима. Да, бе. Утре един гръм и това бе. Рамира. До проба. Това ще удра един гръм, бе. Като катеричката на Ice Age, мен. Сещам се, да. Чува се за дижувачите. Та катеричка. Разбираш как се опрява, бе.